Това са едни момичета, които със сигурност не ги мързи. Провалът сам по себе си не е единственото наказание за мързела. Много повече тежи и успехът на другите. Цитирам древното схващане за природата на мързела като лично решение и волево действие, за да разгледаме последните данни на това състояние, което засяга както тялото, така и духа. Какво ако мързелът не е следствие от лично решение, а симптом на емоционално състояние? Какво ако мързелът не е избор, а следствие? От какво? Питам психолога Любомира Манчева. Добър ден! Добър ден! Какво е мързелът? Мързелът е нещо, което ние в психологията бихме казали, че е когато нямаме желание да вършим нещо. Липса на мотивация. И в моята практика съм виждала хора, които проявяват мързел, но те също така проявяват и трудолюбие. И могат да проявят и постоянство. И тук въпросът е как така един и същи човек може да проявява и едното, и другото нещо. И стигаме до това, че зад мързела ще се окаже всъщност, че се крият много важни психични преживявания и процеси, които всъщност е важно да прозрем, за да може да разберем всъщност какво се случва. Тоест няма мързеливи хора, има хора, които не са намерили своята мотивация, своето вдъхновение, своето място. Можем и така да го кажем. И давам веднага пример. Представете си, пишем едно CV за работа. Така. Искаме да си сменим работата, обаче същевременно не пристъпваме към това да го пишем, въпреки че ние сме заявили, че ни е приоритет, важно ни е, и сме от единия край на дивана, на другия, Netflix, скролваме във Facebook. Какво се случва всъщност? Как така хем ни е важно, хем не действаме? Ето, това е страхотен въпрос, но аз съм ти го задавам. Моля те, отговори. Абсолютно, това е. Малко пъти се питаме тези важни въпроси, но всъщност може да се окаже, че същия този човек много го е страх да не се провали. Или пък също така има една идея за перфекционизъм. Иска винаги да бъде идеален, да му се получи, ако може, съвършено, въпреки че това е утопия. И точно заради това да не започва, защото толкова много се ужасява от факта, че може да се провали, че по-добре да не почва. И ето един такъв пример. Или пък децата ни в училище много често при мен идва казва някой родител: не учи, не чете, има всички условия да го прави, обаче не го прави. И какво се случва? Защо едно дете наистина не учи, пък иначе едно дете, което проявява креативност, има идеи, виждаме, че има енергия, има приятели. Какво става с това дете? Ами може да става това, че ето, то може да не знае как да се организира. Може задачата да му е твърде трудна, например. Да. Може да не знае коя е следващата стъпка и да се пита откъде да започне, защото понякога съм забелязала, че е необходимо да покажем на децата как да учат, от какво да направят като първо, второ, трето. И това, че не знаят откъде да започнат, може да ни изглежда като едно дете, което седи, мързелува, прави всякакви други неща, но не и да учи. Или може това да е едно дете, което е етикетирано или се чувства така. Казват му, да кажем, от някъде, послани от възрастни: ти си глупав, ти не можеш, не можеш ли да го направиш по-добре, очаквахме от тебе повече. И то започва да свиква с идеята, че то каквото и да направи, неговите усилия няма да бъдат отчетени. И по-добре то да си живее така, сякаш то да изпълни това, което всички други виждат в него, въпреки че то е много повече от това. И тук е много важно да не кажем: ти си мързелив, а да кажем, може да кажем: ти проявяваш мързел, или виждам те, че не действаш, защото това са различни неща. Когато кажем: ти си еди какъв си, това виждате, сякаш забиваме един пирон в личността на това човешко същество, и то започва да преживява себе си като точно такъв. Въпреки че наистина е много повече. Може ли мързелът да бъде и защитен механизъм? Пренатоварен съм, преуморен съм от други странични дейности и нямам капацитет, нямам енергия за нищо повече. Нищо правенето, според мен, е много важна работа. И ще кажа защо. Защото всъщност това е едно пространство, в което наистина ние можем да си дадем време да се себесъхраним. Защото без да искаме, много често, несъзнавано дори, преминаваме собствени си граници. Не си почиваме, не си даваме време да си помислим, не си даваме време да се попитаме как сме, от какво имаме нужда. И когато си позволим един такъв процес, в който ние нищо не трябва да правим, не изпускаме нищо, не закъсняваме за никъде, тогава може всъщност да се чуем много повече. А това е и много ценно пространство за децата.
Защото когато на едно дете му бъде отказано да разполага с едно такова пространство, все едно му забраняваме то да мечтае, да фантазира. И много често при мен всъщност идват хора, които от 8, това са деца, от 8 сутринта до 20 часа вечерта са заети. И си представяте, това е всеки ден. И това дете всъщност няма време, когато да си помечтае. А точно в мечтаенето е... Там се крие удивлението, там се крие откривателството, там се крие всъщност изучаването на себе си и на света. И е много важно да не си го отказваме нито на нас си, нито на децата си. Доколкото разбирам, мързелът е едно повърхностно определение на състояние, което може да бъде резултат и да представлява много други неща и по-скоро като термин би следвало да отпадне, за да бъде заменен от по-качествени и съдържателни думи. Важно ли е обаче всеки сам за себе си да разбере в какви моменти и поради какви причини се проявява неговия мързел? Разбира се, че е важно, защото както стана ясно, мързела може да е един чудесен параван за това, че ние правим неща, които трябва, а не неща, които истински имаме нужда. Че ние всъщност се страхуваме, че ние не си вярваме, че правим просто защото така се очаква от нас да правим. Или просто се преуморяваме и това може да бъде сериозен симптом, да кажем, на хронична преумора. Може да бъде симптом на бърнаут, може да бъде всъщност симптом на депресията, когато нямаме желание да вършим. Това не е случайно. Това е все едно да загубим желанието си да живеем, да се стремим, да видим какво да предвкусваме този живот. И когато това се случи и се запази във времето, вече време е да видим. Време е да видим какво става с нас, наистина. И тогава какво правим? Как се справяме с мързела локално и в дългосрочен план? Вижте, трябва да поровим. Навътре трябва да поровим. И много често трябва да се разплитат, ще го кажа образно, възли, може би травматични моменти, може би моменти, в които идват от детството, ще кажат хората, защо пак това клише детството? Ами ще кажа защо. Ето, давам пример с заучената безпомощност. Когато има общо смързала това, защото понякога, когато ние проявяваме тази заучена безпомощност, отстрани казват, фу, този го мързи, нищо не прави. А всъщност, какво става? Когато в детството ни неглижират, или пък има насилие, или пък не ни чуват, не ни питат как сме. Въобще тук може да си го разгърнем като картинка. Тогава всъщност ние почваме да даваме сигнали. Плачем, мълчим, спираме да учим, проявяваме агресия, казваме боли ни главата, боли ни корема. Някой да разбере, че с нас става нещо. Обаче и те не го виждат. И в един момент човек започва да живее в едно състояние на безсилие. Че каквото и да направи, никой няма да го види, да го отчете, да направи нещо за него, да му помогне. И това се прехвърля и по-нататък, когато ставаме ни възрастни. И ние започваме да сме в едно състояние на безсилие и си казваме, няма смисъл да върша, няма смисъл да правя каквото и да е. Защото няма да има промяна, няма нищо това да доведе до някакъв продуктивен резултат. Да пожелаем на повече хора да не стигат нито до заучената безпомощност, нито като до мързела като прието качество и да опознават по-добре себе си, за да могат да се справят. Пожелаваме им го, наистина. Благодаря много. Продължаваме отново утре, когато ще говорим за законовите промени по отношение на домашното насилие и групите, до които предприетите мерки не стигат. Ще представим и проект за опазване на биоразнообразието, но всичко това само ако бъдете с нас веднага след новините в 15. Приятен ден!